А, Здравейте, приятели! Както знаете, аз съм мастера и моя приятел Емо помоли в този клип да покажа как от Mobizen може да се включиш камерата. И да, между другото, този клип е също, ще кажа на нещо, че Mobizen се завръща, защото една програма е Recording Free, не знам какво стана с нея, не искаше да заснеме клипа. Един клип трябваше да снимем и не искаше. Така. Влизаме в Mobizen и първо като... Какво стана? Притискам ти. Значи влизате в Mobizen. Айде. Добре. Първо ви излиза ето тия работи тук. И това тук. Да зареждам. След това ето тук ви показва видеята. Дам само че аз не съм качвал от много време и затова няма. И тук на имидж мисля, че няма нищо, да. След това идвате най-отзад. И тук. И още сега в този клип ще си направя резолюцията на така. В момента правя така. В момента правя най-хубавите неща. Така. Ако искате да си бладисте точката, ето е моята точка, вече си пребладисах и си направих така. Малко по-голямо ще направя така. След това тук виждате фронт камера, където пише, натискате и хоп, камерата ви се включва. Разбираш, аз преди малко я включих. Сега ще я махна от кещето. Ето тук са в кръг ще я видите. Така, ето в кръг. Айде. Чакайте малко. Боже. Идвате пак на фронт камера. И да, свайнате, натискате и това и камерата ви идва. Watermark. Това не знам какво е. Това е тук да ви показва дали от рекординг моби, дали от Mobizen. Това е моето е така. Така време. Това е времето за колко... Например, 3 секунди да се подготвих да говоря така в клипа. Аз ще го... Веднага пускам клипа, веднага почвам да говоря. Това тук е за една точица. Аз така си правя настройките, защото знам какво правя. Не. Забравя съм това го направя. Така. Сега, като натиснах ето там, и би трябвало да ми е изгледано едно... И това Mobizen Edition и в него може да си правите интро, аутро, може да слагате някакви музики по време на клипа, може да изрязвате клипа, може да преснимате пък клипа. И да, главно това е всичко. На мен версията ми е 3.1.0.6. Да, стих съм. Какво е това? И хора, надявам се... Не трябваше да направя едно нещо. Чакайте малко. Така. Хора, какво направих? Без искам направих така, че да не ми отброява секундите. И мисля, че знам откъде. Не, тук знам откъде. Тук обърках без искам. Обърках място. Добре, откъде може да съм объркал? Освен ако не е от Watermark. Не. Къде съм увичкал, бе? Да, е тук. Не. Това тук е за паметта, къде? Ето.
тук така може, така. Ето тук горе да ви изписа колко ще секундите. Аз ще го направя така. И хора, този клип го направих за моя приятел Емо. Простете неговия канал. Така, хора, това ще е този епизод и